Здравейте, приятели! Днес ние с Динко се намираме в дома на Росен Миладинов, балкански шампион по класически културизъм. Ще си поговорим за културизъм, за хранене, режими. И как поддържа целогодишно толкова добра форма. Перфектна форма. Здравей, Роска! Здрасти, здравейте! Здравей! Някакво много модерно кафенце. С какво? Кокосово мляко? Кокосово мляко, да. Как тренираш в момента? Имаш ли някакви цели? Какво? Ами, имам цели просто да поддържам добра физическа форма. Нямам намерение да състезавам на този етап. Освен пет силови тренировки, имам и три кардиодейности, в които ги правя в планината в Витоша. Кратки са. Повече от две повторения са кардио. Да, да. Кратки са по... Те са по 25-30 минути. Неделното кардио видеше ми е достига до 1 час. А с тежестите тежко ли работиш? Как? Да, там наблягам много за развитието на силата в базовите движения. Имам серии при клека и при лежанката и мъртва тяга, които са почти до максимума. Между 2-3 повторения, в някои случаи едно повторение, и след тези тежки серии минавам на класическите bodybuilding серии от 6-8-10 повторения, изпълнени до отказ. Тоест правиш една тежка серия и след това изпълнение? По-скоро 2-3 тежки и останалите серии, които са bodybuilding. Някакъв път съм правил само една bodybuilding серия с много форсирани повторения, падащи серии, удължени дроп серии, да. Значи, общо взето, в седмицата 5 силови, 3 пъти кардио, което прави да не е по-дълго, 30-40 минути, гледаш да е на открито. Да, така се случва. Някакъв път, като е лошо времето, използвам стълбите в фитнес ескалатора. Но като цяло, така ми се получава, че реално нямам нито един ден без физическа активност. Но за тази добра форма, предполагам, че по-големите усилия са в кухнята. Значи вечно време, като се върна вкъщи след работа, си приготвям храната за следващия ден. Всеки ден се храня с различни видове меса и въглехидрати и зеленчуци, редувам ги. Примерно един ден си правя като зеленчук само карфиол, ориз с определено количество 400-500 грама. В готов вариант? Не в готов, тегло преди варене. Тегло преди варене? Да, това са около 350-400 грама въглехидрати, зависимост от точното количество. Около 600-700 грама месо или риба. Така, това ми е за един ден. Да. На следващия ден, горе-долу същото количество, като сменям зеленчука, сменям източника на въглехидрат и източника на белтък. Количеството на въглехидрата сменяш ли го или... Ами, някой път по-малко въглехидрати приемам, някой път повече и... Да. Да, и зависи колко каква активност има през деня също така. Каква тренировка? Да, точно така. А колко трае една тренировка? Силовата тренировка ми е доста кратка. Ето, примерно, днес ми предстои тренировка за крака. Не повече от 25-35 минути, в зависимост от това какво съм преценил, че ще трябва да правя за деня. Конкретно за деня, да. Да, държиш ли интензитет на тренировката, на силовата тренировка интензивна ли е или си позволяваш по-големи почивки? Ами, когато правя малкия брой повторения до отказ от 1 до 3 повторения, са ми доста големи почивките. Целта е развитието на силата, докато сериите, които са вече по-натам в тренировката, които са си бодибилдинг, са ми по-кратки почивките, 2 до 3 минути. Разкажи ни за сегашната тренировка за крака, за днескашната тренировка. Имам две тренировки за крака, като едната ми е изцяло бодибилдинг тренировка с клек, лек прес и кляка на хакен машина и накрая, примерно, лек екстензия. Това е за 4 глав бедрен. И втора тренировка, тя е във вторник тази тренировка. И втора тренировка, която е днес в събота, тя е по-кратка, но по-силова от към количество на тежест на килограми. Първите две серии след загряващите 3-4 серии са от
2-3 повторения и последната серия от трета серия от упражнението клек ми е 6-7 повторения на по-малко по-лека тежест. Хакинг клека, как го правиш? Хакинг клека по принцип стандартно си го правя, или широк разкрач, или тесен. В повечето случаи широк, ако искам повече да натваря вътрешна част на бедрата, външната част с по-тясно. С събраните крака наблягаш, т.е. на разделяне странично? Да, да. Латералната част на квадрицепса, когато искам да натваря, е по-тясно. Ти по принцип изпълняваш движенията много чисто и качествено? Да, това ми е от доста години насам като идея да ги изпълнявам максимално чисто, защото усещам много по-добра работа на мускула и същевременно максимално изключваш възможността да се травмираш. Да, значи забавяш проблем на техниката. Да, дори да е огромна тежест, за мен е огромна тежест, да, пак гледам да няма читинг. Читинг използвам примерно при бицепсово сгъване с штанга, когато направя чисти повторения, облегам на стената перфектни, примерно 4-5-6 повторения, продължавам с още 2-3 с читинг, за да доизтощя тотално мускула. Да, там най-вече може да си използва читинг. Иначе читинг на лежанка много не би го одобрил, защото там е опасно. Читинг при клек още повече. Читинг на мъртва тяга, там да не говоря. Значи понеделник правя гърди, сериозна бодибилдинг тренировка. От 3 упражнения, някакъв път 4. Следва рамена и след това слабо, така кратко тренирам, да се каже, бицепса. Така, след това... Това е понеделник. Това е понеделник. Рамена и бицепс. Да. Само, че предвид се просто да, преминавам съвсем малко. Да. С няколко... много силови, не при помощ, много силови дроп серии с 2-3 повторения. 2-3 пъти свалям тежеста. С по, може би, само едно упражнение, просто колкото да премина през него. И след това тренировка за бицепс следва отново в петък, като това си е и стандартна цяла тренировка за бицепс, с по 3 упражнения. И в петък също така имам тренировка за гърди, която е... тя пък е много по-кратка от тази в понеделник, но пък е много по-силова. Там са вече 2-3 повторения и не правя там изобщо повторения от 85%, примерно 80-85% от максимума. Значи редуваш... Редувам много силово с... За всяка мускулна група по тези тренировки. Да, гърба също го правих така по принцип, но гърба за сега го изключих и си го правих само една тренировка, защото усетих, че много почнаха... Не, усетих просто много пренатварване в други мускулни групи, то все пак, нали, и бицепс участва и... И... Разцепени мускулни групи. Да. Задно рамо и просто много натварване се получава. Добре, значи понеделник имаш гърди, рамо и бицепс, вторник имаш квадрицепс. Да. Сряда? Сряда имам гръб. Като освен гръб правя и само едно упражнение за задно бедро. Като задно бедро, нали, казах вече, че го правя и в събота, днес в събота, да. Там го правя вече по-основно в събота. Четвъртък ми е почивен ден и обикновено ходя само на кардио на Витоша. Да. Петък ми е тренировката, която казах вече за гърди и за гърди и за бицепс и за трицепс. И за трицепс. И трицепса. Да, след гърдите естествено. И събота е днешна тренировка, да, краката с четириглав бедрен с двуглав. Тук за четириглав бедрен реално само едно упражнение имам. Някакъв път прави малко повече, нали? Но да. В случая днешна тренировка. Обикновено наблягаш на квадрицепса във вторник. Да, да. И неделя пак ли почиваш? Неделя почивам, да, изцяло, но не, всъщност ходя на Витоша, изцяло да. Силова тренировка почивам. И по професия си професионален готвач? Да, завършил съм техникум по отдих и туризъм в град Банкия. Отдих и туризъм в град Банкия. Ние си му казахме ТОХ. Ето. Пред теб кое е повече определящо, тренировките или хранене? Мисля, че и двете са доста важни. Не мога да определя кое е по-важно, но може би по-равно са важни. Добре, за непрофесионалист, който просто
иска да редуцира малко мазнини и да поддържа даже не спортна кондиция, но просто добра фигура. В случая може би трябва да заложи по-скоро на храненето. Да, със сигурност, ако не, да, определено. Зависи от много от вида на метаболизъм на човек, скоростта на усвояване на хранителните вещества. А ти, доколкото знам, приготвяш за твоите клиенти хранене? На някои клиенти, които в някой определен момент иска нещо да го направя, му правя диетични неща, им правя обикновено. Правиш торти? Торти, правя по принцип... Само за рождение. Не, тортът баш не, но разни диетични палачинки, диетични гофрети. Диетични десерти. Диетични десерти, диетични кексове. Не използвам захар, използвам стевия. Може да си използва и ксилитол, той е още по-така близък до захарта вкус. Но аз предимно стевия използвам като заместител на захарта. А имаш ли junk food? Junk food рядко се случва. Рядко си позволяваш, да кажем в месеца колко пъти? Ами, зависи какво точно ще бъде, да бъде определено точно, да, като junk food. В смисъл такива неща като Макдоналдс въобще не консумирам. Пица си правя аз, по принцип, пак диетичен вариант. С обедмаслен кашкавал и с пълнозърнство тесто, примерно, или с тесто от лимец. И по принцип имам така желанието нещо, което е направено не диетично, да го превърна в диетичен вариант. А след като завърши, започна работа директно по професията? Ами малко по едно време бях, няколко месеца бях хамал, след това станах готвач. А, даже между другото... Даже между другото, малко смешно звучи, обаче и ковач дори бях. Ковач и след това готвач. Предлагам да направим едни диетични гофрети. Основното брашно е брашно от лимец. Винаги може да се измислят различни брашна. Примерно може да се направи от брашно от просо. Също така, задължително, когато се прави с такъв тип брашна, е необходимо да се сложат по-голямо количество яйца, за да може да... Цели яйца? Да, да, цели. Щастливи кокоси? По-добрия вариант, в принцип. Кокосово мляко имам, което е 400 мл в консерва затворено. За мазване се използва диетично сладко от ягоди. Ако, да, значи, по принцип, да, интересно е уточни, че тази смес може да се направи палачинки. Само че за палачинки трябва смеса да бъде доста по-редка. И добре да преминем към готвенето. Добре. Добре. Започваме значи, с... Брашното. Май си много гладен. После дръбдини, които трябва да бъдат смлени и тяхната мазнина да се използва за мазнината за самия сладкиш. Това е кокосовия тахан, вече течна форма. Сега яйцата. Да. Добре, че не се хванахме с теб да ни го правим. Не препълнено обаче. Да. Отварям това. Ето? Да, може и спасател се разбие, не е грешно. Може всички да го пробваме. И така е вкусно. Mm-hmm. Да. Това е смето. Това се като пържува това. Вижте нашата гофрета. Огромна гофрета. Такива гофрети едат културист. Бързо стават, нали? Да.
When the pimps in the crib, ma, drop it like it's hot, drop it like it's hot, drop it like it's hot. И това е готово. Добре, ми сега е време да седнем и да се храним. Добре, да почваме. Дойде най-дълго очакване момент. Да. Да видим колко са вкусни да е. Много вкусно мирише. Това е диетично сладко. Ягоди. Ягоди. Не сега ставаше за якна, това е. И трябва. Ами какъв е извода, да кажем? Хранете се и тренирайте редовно.